Здравейте и добре дошли отново. В предишното видео разгледахме подробно LED маската от първо поколение на Current Body. Както обещах, продължаваме поредицата с ревюта и ще ви представя новата от втора генерация. Ще видим какво е новото, какви са разликите и дали наистина се струва надграждането. Предварително искам да ви предупредя, че тази маска все още не съм я използвал и няма как да дам адекватно мнение за резултатите след нея, но съм сигурен, че след резултатите, които постигнах с маската от първа генерация, тук резултата няма да е по-разочароващ от това, което производителят обещава. Знаете, че един YouTube канал е много трудно да съществува без аудиторията си, затова за мен е изключително важно, след като изгледате видеото, да оставите по един коментар отдолу под него. Това ще ми помогне да разбера вашата обратна връзка, както и може да оставите, разбира се, ваши препоръки за бъдещи видеа и за неща, които искате да видите в канала. Както говорихме в предходното видео на маската от първа генерация, LED маските използват светлинна терапия, за да поддържат кожата по-гладка, стегната и с изравнен тен. Червената и инфрачервената светлина достигат до по-дълбоките слоеве на кожата, като стимулират колаген и подобряват еластичността. Keren Body е една от най-популярните марки в тази категория, а маската им бързо стана бюти фаворит в TikTok и Netflix. Отново, в предишното видео нямахме възможност да погледнем кутията на маската, тъй като доста отдавна сме се разделили с нея, затова пък тук имаме тази възможност. На капака на кутията веднага намираме в малко писмо NFC карта, която при допир с вашия телефон ви дава достъп до информация на Current Body, както и доказва автентичността на продукт. В останалата част от кутията виждаме самата маска, по-нов и по-компактен контролер с USB-C зареждане, два типа ленти за прикрепяне към лицето и главата, ръководство за употреба и кабел за зареждане на контролера на самата маска. Тук вече липсват адапторите, които в предния комплект ги имахме за различни видове контакти. Още на пръв поглед се забелязва по-гъвкавия материал и по-елегантен дизайн в сравнение в генерация 1, като тук вече имаме добавена и долна част на маската, която покрива нашата брадичка. Смея да твърдя, че този път в адаптера на самата маска е инвестирано доста повече време, тъй като първо се усеща изключително добре в ръката, второ на гърба му има този клип, с който лесно може да прикрепите към дрехи, към джоб или място, на което ще ви бъде по-удобно да се предвижвате и да ползвате маската, докато вършите някакви други дейности. Също, както обещах, тези протектори, които са за окололочната зона, които държат маската по-прилепнала към лицето и я правят изключително по-комфортна за носене, без да ви доставя някакво неудобство в околоочната зона. И както споменах, ръководствата и всички останали необходими неща се намират под новата и поставката на маската. Това е ръководството, което споменах. Отдолу също ще видим и нова турбичка за съхранение, която също смея да твърдя, че е доста по-добра от предходния вариант. Изглежда дори малко по-масивно и е доста мека на допир. Лентите са опаковани в фолио, като тук може да изберете два типа на закачване. Ще видите единия тип след малко към края на видеото, както и другия стандартен вариант и USB кабелчето, което можем да зареждаме адаптера. За реалното сравнение между двете маски можеш да паузираш следващите няколко секунди и да видиш таблицата със сравнение, която направих. Това смятам, че ще ти даде достатъчно информация, за да можеш самостоятелно да прецениш от коя генерация имаш нужда в случай, че вече не си закупил първата или съответно втората такава, преди аз да запиша това видео, разбира се. Основният въпрос е дали си заслужава цената. Разбира се, че генерация 2 е една идея по-скъпа. Това са кадри от официалния сайт на маската, откъдето всъщност съм я поръчвал и аз. Както виждате, генерация 2 не е просто козметично надграждане и има реални промени в дизайна, в комфорта и технологиите. И нека споменем, че маската се поставя директно върху чисто и подсушено лице и се закрепя с еластичната лента, която е включена в комплект. Сесиите трябват точно 10 минути и не е нужно да правите нищо друго. Просто включвате маската и чакате таймера, който е заложен в самия адаптер, да приключи и маската се изключва автоматично.
LED терапията е напълно неинвазивна и не се усеща нито горещина, нито някакъв дискомфорт. Не мога да покажа лични резултати след използването на втора генерация, тъй като не съм я използвал все още, но отзивите на потребители са повече от обещаващи. И както вече споменах, следете кожата си при първоначална употреба за някакви странични реакции, тъй като хора с по-чувствителна кожа могат да получат известно зачервяване в някои зони на лицето си. Включването и изключването на маската отново става посредством един бутон. В този случай обаче трябва да го задържим 3 секунди, докато при първа генерация беше просто бърз клик. Смея да твърдя, че и този път разпределението на LED диодите е доста добро, като то покрива отново зоната на челото, зоната на носа, зоната на назолабиалните бръчки, зоната на бузите, както и новото, което споменах, е зоната, която покрива брадичката. В последващите видеа ще разгледаме и приставката, която се препоръчва с тази маска, която е за шия и деколте, като смятам, че двата продукта заедно ще водят до доста добри резултати, а това тук е и стандартният начин за закрепване на маската върху лицето. Това беше ревюто на LED маската от втора генерация на Current Body с подобрен комфорт, по-гъвкав материал и нов по-интуитивен контролер. Ако вече имаш генерация 1 и си доволен, можеш да продължиш да я използваш, но ако те първа избираш, генерация 2 със сигурност е по-добре обмисления вариант. Вече споменах, това видео е част от кратка поредица и в следващия епизод ще ти покажа маската за шия и деколте, продукт, който често остава в сянка, но реално е ключов за цялостната анти-ейджинг грижа. Благодаря ти, че остана до края. Ако темата ти е интересна, абонирай се, за да не изпуснеш продължението. Довиждане и до скоро!